нашето училище отбеляза 150 години от създаването си. На този юбилей изказахме признателност и отдадохме заслуженото внимание на всички тези, които са участвали в основаването, изграждането и развитието на 156-то основно училище Васил Левски. Измежду всички, които са дали своя принос през годините, следва заслужено да се отдаде признателност на човека, който през последните 10 години е начело на екипа. Нейният борбен дух, амбиция, упоритост и всеотдайност промениха до неузнаваемост облика на любимото ни училище. Нека поканим на сцената виновника. Моля за вашите аплодисменти за директора на 156-то училище, госпожа Валентина Коринова. Не е по ваш. Го превърнете в едно модерно, съвременно и иновативно средище на образование и култура. Ето защо днес нашето училище може да се похвали с един млад, енергичен и мотивиран екип от учители, както и позитивна и вдъхновяваща учебна среда, предразполагаща към по-високи резултати на учениците. Тази среда включва тематични класни стаи, коридори с умело вплетени фризове шевици, фототапети с мигове от народни празници и обичаи, както и научно-изследователски STEM център, богата библиотека, кабинет по готварство, фитнес зала, 2 игротеки, зала за танци, обновен физкултурен салон, актова зала, оборудвани ресурсни и компютърни кабинети. Нека сега заедно да се насладим на резултатите от неуморната работа, която вие и ние, като част от вашия екип, показваме ежедневно. Обновения ни готварски кабинет, виждате физкултурния салон преди пълната му подмяна, реновация. Това е малки физкултурен салон, превърнат в зала за танци и за музика. Така изглеждаше фоайето, входа на училището. Така изглеждаше един от компютърните кабинети преди години. И започвате да виждате малко по малко едни нови кабинети. Кабинети, в които има фототапети, тематични фототапети с послания към учениците. Кабинети по български език и литература. Старите коридори, вече в нов вид, с шевици, с послания, поговорки. Това е кабинетът по трудово обучение, превърнат в модерна фитнес зала. Един от кабинетите по английски. Това е кабинетът по природни науки с микроскопи. Кабинетът по география. Виждате и изображения от различни инициативи на училището. В случая беше стена за катерене. Кабинет на начален етап. Така изглеждаше нашата столова преди години, превърната в модел на помещение, в което се провеждат най-различни събития, тържества. Ето и фоайето как изглежда пред кабинета на директора и учителската стая.
спокойно да се отпуснат, да разговарят. Ето виждате, това е промяната в облика на нашето училище. Като израз на признание от името на целия екип, искаме да ви отличим със званието директор на десетилетието. Браво! Поднасяме ви и портрет, който олицетворява магията и размахля, с който вие завихряте всеки ден училището. Може да го отворите сега, за да се насладим всички и така да видим нагледно как всеки ден прилагате магията, с която променяте нас, училището и общността в по-позитивна и по-добра среда. Това е пълна изненада за нашия директор, така че... Абсолютно. Има едни много хубави думи, които аз харесвам. Не е задължително да сте луд, за да работите при нас, но все пак помага. С тези колеги свършваме всички тези лудости. Благодаря. Това е заради тях всичко това. Благодаря. Обичам.
Главните роли: Георги Терзов, Никола Странджата. Браво! Кристина Борисова, Хаджията. Браво! Славена Тасева, Станчо Дарибеев. Браво! Валентина Коринова, Владиков. Браво! Ивелина Озунова, Бръчков. Браво! Мария Алексиева, Спиро Македонски. Браво! Таня Евтимова, Петко Мравката. Браво! Татьяна Господинова, Топчето. Браво! Петя Иванова, Вестоносецът. Браво! Десислава Николова, Димитрото. Браво! Виктория Цветанова, Йова. И нашия режисьор, моля на сцената, Светлин Иванов, аплодисменти! Както е казал Вазов, лудите те са живи. Уникални са, видяхме го тази вечер. За всеки от тях трябва да има награда. Но ние ги подаряваме аплодисменти.